имали участие в Стара столица и записаха първа позиция в клас X1. Само че тогава ролите бяха обратни. Сега бързо аплодисменти за датския екипаж. Силно, силно! Диана Стоянова, Моника Стоянова, Ситуен Саксо, аз и Диана. Здравейте, аз съм Моника. Това е моето второ рали за... откакто съм започнала и се радвам, че вторият ми път е и първият ми път. Бяха на това рали. Миналата година беше моят първи път, сега втори път. Участвала съм и в Гърция на рали, но това е накратко. От 4 години се занимавам. Участвам предимно в дански шампионат като навигатор. Той е приложен шампионат и се надявам те първа да продължи моята кариера за рали шампионат. Къде идва любовта към автомобилния спорт? Автомобилния спорт няма да сме единствените, които ни свързва с семейството. Спорта от много малки сме така пораснали с този спорт и хубавото е, че семейната среда е във връзка с спорта. Очакванията за това рали Хеброс? Очакванията са предимно оптимални. Има две нови отсечки, които са нови за мен. Предните две от миналата година ги утвърждаваме. Се надяваме, че няма да имаме пропуски. Оптимален вариант. Резултата очакваме да бъде финиширане.